навечерието на коледните и новогодишни празници. Здравейте, скъпи приятели! В предаването и днес ще направим всичко възможно да се чувствате топло и уютно. Ще има много песни, музика, танци, както е било винаги. В това предаване и в следващото сме решили да ви покажем победителите в 7-те фестивала и шампионата, които се проведоха тази година под егидата на ЕАФ. Започваме с първия от музикалните форуми. Става дума за българския национален шампионат по фолклор, който се проведе в Велико Търново от 10 до 20 май. Победител в него златен медал и голямата награда Златен Орфей спечели съставът Фолклорика, това е ансамбъл от град София. Той впечатли и публиката, и журито. Сега ще гледаме изпълнителите с шопска сюита, като музиката е на Петър Петров, а хореографията на танца е на Димитър Димитров. Да се насладим на изпълнителите от столицата. Thank you.
след като видяхме победителите в деветото издание на българския национален шампионат по фолклор, време е да разберем, да си припомним по-скоро, кой спечели третото издание на Световната купа по фолклор, което се проведе в Велико Търново. С голямата награда от този музикален форум си тръгна танцовата формация от Индоре, Индия. Рагини Махар е художествен ръководител на изпълнителите, които ще гледаме в следващите минути. Thank you.
Sagada maganiza. Gamanida magama. Madasaniza mada. Dani magasaniza. शोकहारिणी पापतापनाशिनी मोहतम निवारिणी ज्ञान रवि प्रकाशिनी रोग शोकहारिणी पापतापनाशिनी मोहतम निवारिणी ज्ञान रवि प्रकाशिनी ध्यान सूर मुनि धरे शौर्य बल प्रदायिनी भक्ति मुक्ति दायिनी भाग्य की विदायिनी राज वाहिनी शौर्य बल प्रदायिनी भक्ति मुक्ति दायिनी भाग्य की विदायिनी भक्ति भाव भर हृदय सदा रहे चरण रति हामी देवी भगवती भगवती भगवती
Продължаваме напред. Ще гледаме и слушаме още златни медалисти. Този път ще ви представя гайдарския състав Родопчани с художествен ръководител Веселин Козарев. Изпълнителите са от град Пловдив. Изпечелиха златния Орфей. Станаха абсолютен балкански шампион по фолклор. В тази годишното издание на балканския шампионат Еврофолк Жива вода проведе се отново в най-зеления град на България, Хисаря. Да чуем изпълнителите от Пловдив и как звучат техните невероятни гайди, разбира се. Thank you.
продължаваме напред. Днешното предаване е по-особено. По-особено ще бъде и следващото. Причината е, че ви показваме най-добрите изпълнители в 7-те фестивала и шампионата, които се проведоха тази година под егидата на ЕАФ. Гледаме най-добрите сред най-добрите и стигнахме в времето до Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Голямата награда в този музикален форум отпътува за град Сирач, Хърватия, защото го спечелиха изпълнителите от културно-просветно дружество Камен. Да ги видим и чуем. Съответно стигнахме до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Ni te joro ne najdome vaše selo.
Людомла, йо зойде Людомла, до Несефана мори на среда. Несефана на среда, та Найсефана мори на тане. Найсефана на тане, цо на тане, цо мори до Петрум. На тане, цо до Петрум, та сперчи коси мори киткаро. Сперчи коси киткаро, ни сноузе си мори чекника. Това бяха нашите 4 декемврийски предложения. Ваш ред е сега. Гласувайте за своята любима песен. Имате 3 възможности да го направите. Да ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. А третия вариант е като ни напишете, изпратите писмото на адреса град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан
Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Очакваме ви да ни пишете, да дадете своя глас. Очакваме ви пред малкия екран и следващата седмица по същото време, за да продължим да ви показваме най-добрите състави, които спечелиха първите места в 7-те фестивала и шампионата, които през тази година се проведоха под егидата на ЕАФ. Бъдете с нас и следващия път.